Здравейте! В новото ми видео на тема всичко, което трябва да знаем, ако продаваме онлайн. Предвид големи интерес към последното ми видео относно директивата DAC 7, която в момента е доста актуална, днес ще обобщя всичко, което е необходимо да знаете, ако се занимавате с онлайн продажби. Благодаря ви за това, че следите видеята ми. Ще се радвам да оставите и на това един лайк, както и да го споделите с всички, за които би представлявал интерес. Да започваме. Така, доста хора продават онлайн, като нямат никаква регистрация за осъществяване на дейност, а го правят просто като физически лица. Ако това е и вашият случай, хубаво е да имате предвид следното. Ако продавате онлайн само в България с наложен платеж, най-вероятно вече сте наясно, че куриерите изпращат информация в НАП относно всички продажби, които минават през тях. Тоест, в края на годината трябва да си ги декларирате и да си платите данъка, както и неприятния момент, в който ще ви търсят да си платите осигуровки за цялата година, през която сте осъществявали някаква дейност. Тези осигуровки са върху минималната работна заплата за страната и какво ще рече това? Да направим един малък пример. Ако сте реализирали продажби за 2000 лева през годината, вие ще дължите осигуровки върху 8800 лева, която сума е 12 месеца по минималната работна заплата. Т.е. приема се, че вие сте работили цялата година и дължите осигуровки върху тази сума. Самите осигуровки са 27,8% от нея и ако не сте реализирали продажби до тази стойност, просто ще платите едни големи осигуровки върху тези малки продажби. Ако обаче сте реализирали продажби в размер по-висок от 8800 лева, например, тогава ще платите не само върху тази сума осигуровки, а ще платите върху реалната сума на продажбите си, тези 27,8%. Тук трябва да отбележим, че е важно да си пазите фактурите за покупките на стоките, които продавате, защото имате право да си ги приспаднете. И въпреки това, че сте физически лица, може да се възползвате от този разход и да си намалите печалбата, като дължимия данък е върху печалбата, както обърнах внимание, и е в размер на 15%. На второ място, ако продавате в България, но и в чужбина, тогава, освен до тук изброеното, за вас ще важат и още някои правила, именно всички чуждестранни платформи, на които сте регистрирани като физическо лице, ще информират НАП относно вашето име, вашето ЕГН, вашата банкова сметка, размера на осъществените продажби и точната сума, която те са ви изплатили. Това нещо ще се случва на 3 месечи. Така че първата информация ще постъпи за 23-та година, т.е. имайте предвид сега, когато е започнала вече данъчната кампания, да си декларирате това, което сте продали през миналата година през чуждестранните платформи. Освен деклариране на продажбите и заплащане на данъка, трябва да си платите, както казах, и осигуровките. Така, по-интересното или различното, което е тук, е, че продавайки чрез платформи, базирани в Европейския съюз, вие имате задължение да се регистрирате по член 97а от Закона за ДДС, което означава, че трябва да начислявате ДДС върху фактурата за удържаните от платформата такси и да го внасяте в държавата. И ако до момента сте продавали като физическо лице, но решите да се регистрирате и да продължите да продавате легално, обикновено ще се срещате с първата си глоба, която ще ви наложат при регистрацията по ДДС. И тя се случва, защото вашето задължение за регистрация възниква непосредствено преди получаване на първата фактура от платформата, чрез която продавате. Както знаем, в повечето случаи първоначално
правим регистрация, да видим как ще бъде, да пробваме, дали ще ни тръгне и какво ще се случва и от тук нататък вече възниква основание за тази глоба. В случай, че сте регистрирани като свободна професия, занаятчия или продавате чрез фирма, тогава подробности относно декларирането и задълженията ви, ако ви интересуват, ще намерите в видеята ми в YouTube, в които съм обяснила всичко подробно. Предвид новото задължение за изпращане на информация към НАП от страна на платформите, смятам, че освен покани за деклариране на реализираните продажби до момента, физическите лица ще започнат да получават и покани за регистрация по ДДС. Надявам се да не съм права, но ми се струва, че май това предстои. Надявам се, че информацията, която споделих с вас, е била интересна и полезна и ще подкрепите видеото ми, като го споделите с всички, за които би представлявало интерес. Бъдете здрави и до скоро!